Здравейте, спайборковци! Днес ще ви покажем как да махнем пинчето от симчето. Взимаме си чипа и един телефон. Поставяме чипчето в свободен слот на телефона. Слагаме го в телефона и го включваме. Се има иска пин. Слагаме 4 нули. Телефона автоматично отваря настройки на SIM, където в момента пина е неактивен. За да сме сигурни, ще го включа и изключа пак. Общо взето отивате на More SIM Settings, SIM Card Security. И плъзгача за пина не трябва да е активен. Хайде, със здраве и наслука!